смятаме, че ще прекъснем корените на този модел, който изсмуква ресурсите на държавата. И затова смятам, че в някаква степен и Господ ни даде този номер, за да ни помогне в тази наша мисия. Нашето мото в тази кампания е за по-добър живот. Вярвам, че след тези избори ще видим една по-различна България, която ще ни даде основата, върху която да започне възхода на БСП. Ще покажете ли кой сега е номер едно и кой държи кодовете от машините? За кодовете, знаете, че направихме работна комисия в парламента, която трябва да проучи този въпрос. Ние не се отказваме да търсим истината. Имаше ли манипулация, имаше ли възможност за манипулация, но в предстоящите избори знаете, че машинното гласуване всъщност води до това, че се принтира бюлетина, която след това се брои. Значи нямаме съмнение, че чрез машините в тези избори ще се манипулира вота. По-скоро говорим за предишните избори. Но хората нека да изберат дали на хартия, дали на машина. Няма да отправяме някакви конкретни препоръки. Въпросът е изборите наистина да бъдат честни, защото честността на вота се гарантира не в деня на гласуването само. Честността на вота е в достъпа до ресурси за кампанията. Честността на вота е в това да се пресекат възможностите за купен, манипулиран вот, така както често се случва на местни избори. Нашия призив е тук да си свършат добре работата и общинските избирателни комисии, и Министерството на вътрешните работи. И нека бъде едно честно състезание на идеи, състезание за това как общините да бъдат по-добре управлявани, да бъдат по-социални, да обърнат внимание наистина на проблемите на хората, и европейските, националните средства да се използват за това живота да бъде по-добър на хората, а не просто да бъдат усвоявани някакви средства. И така, номер едно за БСП, вярвам в нашия успех, независимо кой би бил номер. Казахме в началото, че силните не се плашат от номерата, но номер едно определено е нещо, което смятам ще ни даде допълнителен бонус в тази кампания. Давате го да го крадат и в Сливен. В Сливен е тема, която тепърва ще коментираме. Вярвам, че и там опитите да се манипулират хората, опитите да се представя някой за кандидат на БСП, какъвто той не е, няма да успеят. БСП ще бъде и в Сливен номер едно.